Здравейте хора, днес ще ви представя моя канал. Това е моят канал, в него ще снимам на Майнкрафт, може и на други игрички. И това просто хора, искам да ви кажа, че аз имам мой сервер. IP ще има аз имам мой сервер, IP може да има в описанието, не съм много сигурен. Ако се сетя да го напиша, ще има. И хора, да знаете, това е моя нов канал, вече знаете. И сега, като цяло, аз ще снимам на Майнкрафт най-много. Който има премиум акаунти, можем да влезнем двамата в някой премиум сервер. И можем да подсъкаме, да. Аз играя на Майнкрафт на 22-23 юли. Ще има епизод в сервер. Там ще ми е едно от първите клипчета. И да, второто де. И чао, това беше клипа.